Стефан Димитров, 12 клас. Ангел Пантеков, 11 клас. Нина Запрянова, 12 клас. Енчо Генов, 11 клас. Деметра Гайгарова, 11 клас. Ивана Танасов, 12 клас. Петко Шикеров, 12 клас. Красимира Танасов, 12 клас. Аделина Гонголова, 10 клас. Николай Сатев, 10 клас. Петя Николова, 11 клас. Тодор Чистеменов, 11 клас. И аз Розита Гайдева, 12 клас. Текст Жанета Аврамова. Музикал Тенев, Николай Тенев и естествено човекът, който празнува своя 60 годишен юбилей, но е на 30 всъщност. Нашият приятел, човекът, който ни обича, подкрепва в абсолютно всички ни наши трудности, дори да сме състав, ние се обичаме абсолютно всички. Ние много те обичаме, пожелаваме ти успех, особено в опасностите, защото няма да ни има до година. Казваме, ще обичаме, пожелаваме ти успех на всички постановки. Много ти ни липсваш. И при всичките обичаки ще се връщаме в този град отново, това са ти, за да виждаме как се справят с твоите наши поколения. Уважаеми съграждани, скъпи приятели, скъпи родители, скъпи мои приятели от театралния състав, отново е месец май, ще бъда кратък и искам да ви кажа, че всяка година през този месец май аз се разделям с все по-скъпи и по-скъпи хора. Годините вървят, а вие, всички вие оставате следи в този прекрасен град. А на вас, уважаема първомайска публика, благодаря ви много за възторжените аплодисменти, защото те е наистина заслужава. Трудно съм, благодаря ви много. Thank you.